Дами и господа, добре дошли в епизод номер 3 от моето Майнкрафт оцеляване. Тук да се изпече доста хубаво това. Така, днес планирам да си направя Enchanting Table и за тази цел ще да вземем Obsidian. Направих няколко неща между епизодите. Както виждате тук, вече имам крави. Сложих ето тук пенсове, по-яко не изглежда. И ето тук сложих стълбички. И оголемих фермата. Сега чупих. Така, и ето там, ето виждате, засях Sugarcane за книга. Ето така. Сега ето тук, както помня, имаше лава. Къде е? Ето тук. Сега ще се върнем до вкъщи да направим диамантена кирка. Сега ще се върнем. Това ще се чупи. Сега само да ви покажа също едно друго нещо. Мината вече няма. Ето тук ще си направя моята мина, която вече ще я ползвам. Ще я сваля до 12 ниво или до 11, зависи както искам. Имаме, не знам, към 10 овце вече напредваме. Да си направим книга също. Надявам се тази кола да не се чу. Така, взимаме 3 диаманта и правим кирката. Първата ми кирка, диамантена в този свят. В този Майнкрафт свят. Не си мислите, че това ми е първата кирка, диамантена. Сега да отидем за Sugarcane, за 3 Sugarcane. Да направим хартия и да си направим книга. 3. Точно така. Става вечер, тъкмо да легнем. И ще отидем да вземем обсидиан. Все още 2 диаманта трябва да изразходваме. Намерихме няколко диаманта също между епизодите и някакви други неща. Сега правя ето така. След това ето така и бом, стана книга. Да спим и да отидем за обсидиан. Умрях няколко пъти между епизодите. Няма нищо. Тези диаманти после ще ги вземем. Ето там беше, да, видях я. Ето така и почваме. 4 обсидиан, мисля, че ще ни трябва за Enchanting Table, да, точно така. И ще направя една специална къща. Направих една креатив първо. И стана доста хубава. Мислих първо тази къща да беше за портал, но нямах други идеи и стана за енчантинга. Сега ще има още едно обсидиан. Колко се чупите обсидиан и готово. Сега да отивам. Аз имам крафти тема момент. То тъпщит. Ето така. Сега тук. Диаманти. Език диаманти. Аз че ли? На тази улица само някакви коли минават. Сега мисля, че ще ни трябва повече дърва. Толкова дърво мисля, че няма да ни стигне. И камък също няма да ни стигне. Защото ще ни трябва и Stone Brick. Това тук изимаме 2 диаманта. Мисля, че така справяше. Да. Вече имаме. Супер. Сега ето тук ще го оставим и
То камъка прави такова мен. Не, почка си тук. По-скоро сега взимаме камъка, цяла камък ние взимаме и дърво, което имаме. Това дърво също, това дърво. Да, тези стълби ги взех от мината. Има и доста кол също. Това е доста хубаво. Какво ще ни трябва? Фенсове ни трябват. Трябва да си направим. Опа. Мисля, че по 8 или по 9. Не знам, слагам тук. Тук сега колкото го стане. Тук. 9. Сега 6. 9. Точно така 9. Е, толкова мисля, че не стигне. И всички пръчки се изхъбих. И тези пръчки си остават за мен. Ако трябва ще правя още... Така, да почваме с строежа. Обаче не знам точно къде да направя тази къща. То няма да бъде къща, нещо по-голямо. Може би тук на този хълм. Да. Няма да стигне мястото. Сега ако не стигне. Ето тук е перфектното място. Малко е далеч от къщата, но е перфектно място. Отвънка някаква каруца минава. 1, 2, 3, 4, 5. Сега 1, 2, 3, 4, 5. Опа. 5. Сега. Опа. Чакайте. 1, 2, 3, 4, 5. Ето така. Обаче сега не помня как беше. Стълби трябва да направим. Дървени стълби и камни също трябва да направим, ама ние имаме малко. Това тук. Да, няма да стигне дървото. Е, толкова мисля, че ще ни стигне за всички стълби. Или не. Ето толкова. Да. Сега е тук. Трябва да се качим. Да сложим това тук. Аре. Сега дали ще успя да го скоча. Не. Сега това тук. Тук. Това го чупим. Тук и ето тук, така. И това е входа. Това го чупим. Ще ни трябва диорит също, защото измислих една шарка. Сега доколкото го помня, почвам да го правя. Ето така. Сега трябва да отидем да вземем от вкъщи диорит. Не се сетих. Доста хубаво ще стане това. Ако успея да го направя абсолютно същото. Сега имаме ли диорит? Целият този диорит го взимаме. Ще ни стигне до... все пак.
Толкова достатъчно. Ще оставя толкова. И така да отиваме. Само дървото мисля, че няма да ни стигне. Да, само дървото мисля, че няма да ни стигне. Доста време ще отнема от там, тук да хода, но все пак се заслужава. Сега вземем това тук, това ето тук. И почваме. Да, вода купим тук. Ето така. Сега тук купим на 1, 2, 3. И от другата страна следим също. Така. Не. Това тук? Не. Наобратно. Сериозно много сложно обратно. Точно така. Така. Не, това трябва да е снимбок надолу. Това ред трябва да го махнем. И ми се чупи кярката. Ами ще правим камена кярка. Правилна кярка. Да, това са тук го чупим. И забравихме на нещо. Сега това тук. Слагаме две тук. А тук и сега ще успеем да го сложим и жав. Ох, сериозно ли бе? Направих пак грешка. След това пак трябва да го бутнем. Трябва да е с един блок по-напред. Става вечер. И ето така. Сега 1, 2, 3. Бях прав за... Одеве го бях направил правилно, ама се отплеснах. Трябва да сложа тук камък. Ето така. И 1, 2, 3. 1, 2, 3. Тук, тук. И ето тук. Това е така трябва да го направим в един кръг. Сега да отидем да спим. И ще се върнем. Не ми се стори на тъмно, защото на вас ще бъде тъмно на екраните. Трябва ще си взема леглото с мен. Сега ще взема леглото с мен, да се разкарвам напред-назад. Сега това и аз трябва да направя
камъни слабчета. Ето толкова. Ето така. Сега. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Тук. Тук така. И аз сега ще се върна. Така вече имаме лек напредък. Ето така ще изглежда от двете страни. Много просто и лесно, малко по-детайлно, но няма значение. Сега да се спим, защото е вечер. Не фен. Така. Сега ще довършим частта от това нещо. Нещо, не знам какво. Чува се дали е така да сложа розички. Не, грозно е. Така. Това го фърляме. Трябва да си ги фърляме. Така. Обаче направихме една грешка, която сега ще я поправим. Ето там, в края на ето това дърво, трябва да е стълба. И сега ще ги сменим. Това е съвсем мъничка грешка, но все пак винаги се бъркам. Ето така. И да вземем това дърво, което го използвахме, защото не сме взели као грас. Сега броим 1, 2, 3, 4. Ама тук трябва да разчистим малко, защото ще е едната част в това хълмче. Така ще ми даде малко грас. Много искам Efficiency 4-5 и Silk Touch на моята лопата. Обаче има сега един проблем също. Нямаме букшелфове, а имаме много малко карави. Което е доста лошо. Ето така. Не знам дали каква е дупка от пещера. Не. Да. Ще експорнем после. Да. И онзи майншафт не съм го експорнал още. Да им щупим патата. За това нещо се изхарчи всичките материали. Ето така. Толкова мисля, че няма вече да пречи. Ако пречи, ще го махнем. Сега само да видя. Ето тук колко блока беше това. 1, 2, 3, 4, 5 блока. Добре. Ще пречи. Ще трябва да махна още половината хълм. Един блок по-нагоре. Така. Сега. Тук. И ако не помня, беше... Не. Ето така.
колко блока? 1, 2, 3, 4, 5. Ще паузирам клипа за малко. Така, ние тук сме почти готови. Само тази част тук трябва да остане да я направим. По-скоро да я направим. И мисля да свършим клипа, но не сега. Сега. Тук трябва 4. Сега. Това 4, трябва да го направим 5. Готово. Доста време постоях тук. Това да го направя. Да. Ето така. Готово. Така, тук така, това тук. Е готово. Сега трябва да се направим стълбички. Просто всичките материали отидаха. Дори камък вече нямаме. Тук не. Не е диорит. Не е дърво. Това тук. Тук. Сега едно две и трябва сега да си правя и фенсове. Ето така. Толкова мисля, че вече не стигнат. Няма как да не стигнат вече. Само правя нещо. И всички материали ще се изчерпаха. След това трябва да ходим да събираме дърво и камък. Сега трябва да ходим за камък. Да, камъка не свърши. Ще направя лека пауза да събера камък и ще дойда. Така, къщата е готова и смятам клипа вече да го завършим. В епизод 4 ще я обзаведем с Enchanting Table и други глупости. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте една ръчичка долу, коментирайте, оценявайте и до скоро!